Няма да изложи кога каша. Единствената карта, която не ми харесва в този дек, между другото, е Омега Медика. Но е по-добро от Divine Hymn, защото нямаме Wild Pyromancer. Това е Priest. Може би пази просто Twilight Drake. Да, и аз мисля, че запазва това Twilight Drake, само е не... добрия Mulligan. И търси Mandarin или Cleric. Намерихме клерик. Това е Quest Priest, което не е добър матчъп. А то зависи, сега като кажеш, че не е добър матчъп, той има 15 вида Quest Priest. Има такъв с. Има такъв с Хакар, има такъв, който е с Дракори, просто mid-range Dragon Priest, който си играе квестове. Има и такъв, който е с. С Топси Търви комбото, да. Това... Има и Мекасъл Quest Priest, има просто нормален Quest Priest без нищо. Да. Квест е просто хубава карта, която те държи жив. Най-полярният рог дек е от рог, след това е темпо рога. Ясно. Шилд просто. Да, не, нека да си дълбавим дека. Но мисля, че който и да е Quest Priest, не ни е добър мачъп. А според тебе грешка ли беше, че си махнахме Алекс Траза от началната ръка срещу Прис? Сега се замислим, че може и да... Може и да е бил от сеанс на това. Това май е Топси Търви Прис. Ами те сеанс го играят за... Те го играят просто за квеста, бе. За Амара, така че може и да не е Топси Търви. При положение, че игра с една с на клерика, той я така мога просто трена и да го хилна, но така и той е тегли карта, не вижда смисъл. Да. Нека да го правя с Стар Крейпър. Нека ако и двамата ще теглим карти, той да изразходва маната, а не ние. Да, това е Топ Стърви. Това е Топ Стърви. Което е ужасен мар за нас, нали? Ами, между другото, Control Priest има положителен уинрейт срещу който и да е Priest. Вау, интересно. Абсолютно всеки. Просто той е лайдрек и той да се оправя. Каква му е идеята на този Търви Прис? Много е трудно да го обясним на кратко раунд пиксел. Обаче става дума за комбо, което си въртиш безкрайни копия на Divine Favor и как се казваше това, което купира Мирин. Не, Divine Favor. Не Divine Favor, а Divine Spirit и онова, което копира Minion, как се каже Shadow, е това което той го игра тук. И идеята е, че в определен момент едно Stone Tusk Boar си го удвояваш кръвта, докато стане безкрайно голямо, след това го завърташ с Топси Търви и убиваш се с това. Това е комбото. Но това е доста лъжки казано, трябва да го видиш, действие много е впечатляващо. Наистина е много впечатляващо. Тук съжалявам, че нямам Divine Hymn в дека, с да го билнем. Просто да не продължим с Twilight Drake и Фейса и той да се оправя. Ами да. Всъщност ние имаме вече, че Mind Blast един в ръката си, може да се намерим втори. Имаме и... Holy Fire. Той пък колко хил има той дек? Между другото, чува се дали да играе Coin Shadow Vision, защото ако той играе Divine Hymn, да не вземе да ме овердрона и мен. Окей, ами започни тогава с Shadow Visions. А не? Ще имаме едно хил. Да, ще имаш едно хил. Аз търся Mind Blast. Да, окей. Ако не намеря Mind Blast, по ще вземам тук Shadow Visions. Окей, съгласен съм, напълно. Добре. И пит. Бодам от динайна дро в момента. Няма от динайна всички, това е проблема. Не, фейса с всичко. Мисля, че... Ако ще... В момента сетъпваме точен литъл. Ако не си хилне фейса. Да. Тук той трябва да се хилне. Spirit Lash е доста. Дано да няма и Divine Hymn. Той ще овердроли, той също с Divine Hymn няма да играе тук. Не му и трябва Divine Hymn. С Fire Tree Witch Doctor може да намерим Divine Hymn, да го овердронем. Той
Играе едно прасе в дека серия или две или не? Коя му е по едно? Принципи, играта е много вече, не мога да говоря там, защото те си ги съм уби. Да, да, да. Така да се съжаляваме. Това се чуда между този Дъртбрекър, дали да го убиваме изобщо. Но да, до сега резинирах. Аз по-скоро не бих го убил. То просто бих... Защото играе с Ахикс Крим. Именно, да. Не е ли по-добре просто да си хилнем нещо, за да изтеглим, да изиграем двата Майндбласта? Аз ще да ги играем двата Майндбласта. И какво смяташ да правим с... Ами просто бъде стъпка. Окей. Окей, добре, започи тогава с Кардрон. Ще го ставим на 18. Ще го ставим на 18. Добре, да почвам с Switch Doctor или с Хил да почвам? Няма значение. С едно от двете. Получаваш нова карта, така или иначе? Whatever. Не е ли whatever, буквално? Да. Защо да не изиграеш един Mind Blast? Защо с тия Mind Blast за какво си ги пазиш в ръката? Ами, ще послушам. И пушваме максимално девич. Да, и плюс това на 8 ход можем да изиграем Holy Smite с Mind Blast. Което е 10 девич обаче. Той в момента между другото не е играл нито един детрат, така че квест скоро няма да го изпълни. Да. В момента с... С този ход си лимитираме опциите от това да го убием с борт и ще търси се единствено да го убием с фейс девич. С спелва от ръката. Здрасти, Яфо. Здрасти, King of Nothing. Здравейте. Какво се случва тук? Което може да се провали. Това е нищо всъщност. Добре, ако изиграем Crowd Roster и сетъпваме Лито. Да, беше това просто това правим. Да. Той трябва да правиш по-просто с него. Аз се съмнявам да играе Dead в този дек, просто няма място за тази карта. Тук трябва да играе Anduin, за да го убие, а той може изобщо да няма Anduin в дека. Или Psychic Scream да играе за 7-4. Което е окей за... Пак ще играе тест обжекта. Той го играе просто да си изпълни квеста. Играем го това Anduin според мен. Мислиш ли? Не се тъпваме ли с него? Да, ама трябва да започнем да стреляме. Ние нямаме много време. Най-добрия pressure play, който имаме. Ние обаче продължаваме да имаме потенциални още два Mind Blast. Така ли? Заради Shadow Vision. Има Shadow Vision и Mind Blast още. А, три! Имаме Fire 3 Witch Doctor. За да се изпълни комбото обаче, той ще трябва малко да си изхвърли ръката. Това какво е? Power Shield. Sales. Ах, добре. Топситъре. Къде ще би изпълнява квест? Да. Това ще му даде само едното, защото то трябва да съм... А, всъщност не. Даде си му ги точно и двете. Това сме хакър работите, да. Колко мана му трябва, мисля, че не трябва да слагаме нищо на борда. Да. Но ако не слагаме нищо, какво правим? Ако откраднем едното... За да не можеш трябва на 0-2-то. Ама той има сеанс, той има топ си търви в ръката. Така е, да. Така че той задължително... Той ще играе... Топ се търви, после едно мана сеанс. Топ се търви, той още две трябва да... Значи по-добре... Играв ли Mind Blast?
Май по-добре да го сложим тоя Primordial Draklin, не знам. Ами те просто ще изпълни квест, така, но ние после търсим Алекстраза. Ако вземем едното, Кабал Шадъл Прист, не съм сигурен кой е правил. Да и напълни и ръката за глупости. Да. Но ще имаме сеанси за нещо си. Не, ще овърдроним, не искаме да овърдроним. Добре, аз съм за, аз съм за, за, за двойна стрелба с Дъсбрейкър тук всъщност. Primordial Drake, той ще овърдроне. Ама с Дъсбрейкър постигахме също, но, също, но стреляхме два пъти. Всъщност не овърдронът. О, аз забравих, че той, те нямаха никакви бъфове. Те няма. Просто няма, да, ги е рисъл на с Travis Scott. Да, да, трябваше да му вземем 0-2-то, тук ми се сплейнахме. Ако бяхме взели 0-2-то, можеше да... Можеше да не може да се изпълни квеста. Можеше да не може да се изпълни квеста. Тъй като ние му вземахме човечето, което му връщаше спелове в ръката. Трябваше ти първа да играя сеанс по другите, за да си ги върне в ръката. Те не му върнаха абсолютно нищо. А 0-2-то не му ли връща? Не му ли върна нищо? Това специално не му върна нищо. Той го игра просто от ръката си. Беше играл сеанс на другото. Да, аз се заблудих. Ако сте го изпълни, ще трябва да търсим Алекстраза, ако иска да спечелим тази игра. Да. Е, добрата новина е, че имаме Алекстраза. Освен ако не реши да не играе, ако случайно реши, че не му си играе квеста. Е, не, ти представяш ли се. Кой знае? Мисля да я откраднем тази Амара. Окей, вземем я. Този направо ни откъсна главата. И okay. Фейсъл, нека каквото стане. А, между другото имам потенциален литъл. Не, нямаме потенциален литъл. Та ни 18 девич, което не мога да го направим. Може 15. 15, 16, 18. А, 15 максимално, ако топ декне Майндбаст. И преди 16, бъркс. Обаче, има си... това ме е втория Vivid Nightmare. А не, той също си го върне в ръката, като го трейдна. То няма значение. Да. Обаче чувство, че прекалено много си хвърля картите от комбито. Да видим. Това може да завърши положително за нас, но вече не. Тук между това ще доста дълги. Всичките му едно-едното атакуваха преди нашите минери. Да. Алекстраза, моля. Да. Алекстраза дори не я играем сега, защото той продължава да има Амара в ръката си. Да. Трябва да го накараме да си изиграе втората Амара. Да, Shadow Visions тук със сигурност. Или по-скоро Omega Medic. За 3-4-то. Shadow Visions не е ли? По-добре, защото има шанс да си изтигли Майндбласт. Ако аз играя в Shadow Visions, после няма да имаме нищо да какво да правим с останалата мана. Окей, добре, изиграваме Мега Медика в такъв случай. Ще рискуваме. Без това имаме твърде много карти в дека си. Да... Сам го каза като миналата игра. Да, твърде назад сме, абсолютно. Правилото е, че трябва да поемаме рискове като сме назад. Не успяхме да му сех и скримнем безполезни миньони в дека. За съжаление. В момента ръката обаче пълна с глупости. Това е Бъртлир. Сайхинг скрип на това? Като че ли да. Тази Алекстраза трябва да я пазим за втората Амара. Да, Сайхинг скрип на това и се надяваме, че имаме достатъчно време. Но
Добре, не то бъдехме майнфаста. Так. Това е добре. Та крипър просто би изгран така или... Там... Няма значение той. Няма смисъл. Буквално няма смисъл да го правим. По-добре да правим 2x damage с него, а следващия ход вместо едно от Hero Power-а си. От ход. Сайки скрин отново. Или Кабал Shadow Priest. По-скоро това. Да, Shadow Priest им от Динайва Медро. И отделно вкараме 2 демидж отгоре. Ние получаваме трол и 4-5 на борда. И 2-1 на борда да е, но... Дело не говорим. И в момента сме сетъпнали някакъв литъл. Сега остава и да не умрем. И той да не се хилне. Чакай, това е 29. И преди бяхме сетъп, нали? Ага, ясно. Да. И е потенциален с Mind Blast. Да. Окей, съгласих се. Гледаме в бъдещето. Вече като се хилна нямаме нищо, но все пак. Има Hero Power, Scale Worm Hero Power. Колко карти има той в дека си? 5. Окей. Кой знае, Григан последна карта? Или Divine Spirit последна карта? Да, ме, той като изиграе Амара, ние ако изиграем Алекстраза, трябва и да я убием тая Амара, освен това. И имаме Shadow Lord Death, не. Да, т.е. ще забавим Алекстразата с един ход. Ами защо? Тя Алекстразата, ние играем за това да му вкара 25 девище за 8 от тялото. Да, така е, ама... Просто играем Алекстраза фейс. А ако има втори сеанс, изиграе ли всички сеанси? Той изигра 5 сеанса тази игра, ами всъщност... Той тия сеанси ги изигра през тези субъкти. Не, може вече да играем покрит това. Мисля, че е просто Alexander Face. Или... Има 5 карти в дека си. Окей. Другата опция изиграе Алекстраза Фейс да... Скил Върм и Shadow Worm Dead. Я съм по-скоро да се забавим с един ход, не знам. Ама има ли от този един ход, ако случайно няма сеанс? Ако, ми то същото, ако има сеанс, той пак ще играе Марта и ние пак ще трябва да играем Dead. И той пак ще се върне на 40. Да, затова е по-добре да не играе друга Амара. Запърт си играем Алекстраза или? Аз съм за Дед тук. Дед, Скелвърма, убиваш му това и му стреляш главата. За две. Просто няма такова време, така... му даваме два хода отгоре. Един ход. Защото, ако изиграем Алекстраза, той ще изиграе пак Амара, разбираш ли, при което... Ами, ние преди да му даваме ход за комбото. Е, даваме му да. Ход на комбото. Добре, тук... не е като да имаме опции. Да, тук играем Алекстраза, надяваме се, че няма комбото и следващия ход. Да, ще изсува един Power Word Shield. Да. За да трене в Амарата. То няма Амарата. Няма повече Амарите. Филос. Ако успе, да знам, обаче ако успе да изкара от някъде си Амара. Добре, тук... Не виж, че мога да се хилне с демиджа... Не, тук но... просто ще не направи комбот. Да, виж, че мога да се прави комбот. Ето сега, кой беше питал в чата как работи Topsy Turvy Priest, сега може да видите как работи. Доста е впечатляващо, наистина. Да, това също няма да бъде много трудно. Яме, там отверяме нищо. Единството, на което се надяваме е да фейлне по някакъв начин, но не изгледа като да... Не изгледа сякаш това ще се случи. Мисля си го прави колбото като хората. Не, просто ще си го направи колбото. Правя си го и достатъчно бързо, ще има време.
Да, той вече... Най-вето вече сме мъртви, защото анимацията е много бавна. Да, ние в момента виждаме стрелки, които сочат на някъде. Виждаме 2-3-2-3-2 гигана, вероятно. Кой знае, може би да не му е стигнал времето. Сил съм, нямам. Не, всъщност това има стрелки и точни към фейса ни. Това е 32. Може да се откъде само две атаки. Ей, може ще една пръс. Да, той го има, но да, не успя. Но имаш шанс да не успя да го атакува с него. Да. Та игра не е критерий за нищо. Така е. Но... Не успя да го объркна, да го обърка. Не, справи се очи. Това стигна до въже. А причината да искам да изиграем там дед е, че ако имаше се аз, пестя да, повече девич, отколкото... А, в смисъл ти дали играеш с дек тракър? Имаше ли се аз дека си остава? Писал, той си беше изиграл двата сеанс. Но в ръката... Всъщност имаш мисля сеанси от тест обжектите, които играва. Значи имал сеанси в ръката. Значи беше по-правило да изиграя дед. Да. После... Тъй като аз не ги проследих, това бяха твърде много сеанси просто. Джоли не писа, че е нямал повече сеанси. Ами тогава е трябва да играем Александър Фейс. И преди той си беше изиграл всичките сеанси от дека. Да би той ми прати, покана. А иска да ти е приятел? Ами, не знам дали иска ми приятел, но ще му го приема. Ще разбера какви са му намеренията. Кюна ли за следващата игра? Кюнал си, окей. Да. И малко ми заби. Рестартирай кю просто. Ами, не мога, защото вече намерил опонент. Аха, ясно. Досадно. На тя игра ще почне. Отново прист. Върви ни на прист. Мирари. Но не ни върви в прист, мирари. Мисля, че ще ме добавиш да ми кажеш, че сме мислили литъл, като сме играли дета, ако няма наистина повече сеанси. Gigi, how much damage did you have? Enough. Напиши му enough. Не е бил enough, защото не го убихме. Има клайс. Добре, тук махаме всичко. Да. Това не е лоша ръка. Също какъвто и да е прист. Да, определено. Алекстразата беше по-правилния ход. Заблудихте това аз. Тук... Зелек не търсим. Shadow Madness... За какво? За Zilliax... Дали да не е просто Divine Hymn? Divine Hymn за Mirror е добър. И за Resurrect Priest. Виж, просто взема Divine Hymn. Окей, вземи го. Пък е сметка две мала карта. А пък и е добър с Norchar Clerical, така че... Би трябвало да е окей. Да, просто играем Fire 3 вече така отново. Тот стил. Защо не? Ще разберем какво игра следващия ход. Да, пък и е по-добра от альтернативите. Има голям шанс да се намерим още Mind Blaster, ако е Mirror или ако е Zerek. Резерек Прист. Също Зерек може да намери Майнд Бласт. Именно, да. Това казвам, че и там може да намери Майнд Бласт. Да. Фелзак е прав. Той просто щеше да изиграе сега с хода, в който изиграе Марата. Така е, да. Тук се джебейтнахме сами. По-скоро аз джебейтнах и двама ни. Просто играем този стил. Да, нека да видим какво има в дека му.
Маска си не... Power Shield и трети ли Power Shield и Face? Като че ли Face е по-добре? Защото така, все пак... Той може да си го самоубие. Вече, може би тук трябва да трейдам. Лека Джо Джони. Лека нощ Джони. Той е вечер още да е, но мисля... Ако искаш пък трейдни тия човече, то остават на борда. Имаме Алекс Траза все пак. И са досадни. Да, да. И се намерихме Андуин от неговия дек. Да, това би помогнало определено, защото нашия Андуин сега не обича да се показва рано. Да. Той лаги трек улеснява нещата, просто го играем. Абсолютно, абсолютно. Играем го и атакуваме. Доста е тлъст, ако не е тъбо. И е бидър. Играй карта за Зилиакс, да. И то... Просто трябваме 2-2-то и Dark Reaper. Ами... Играем ли Shadow Visions е въпрос? А другата опция е просто Twilight Drake и Face. Да тренем с Twilight Drake. А Shadow Visions ще играем ли? Ами да го падаме за Anduin или да го играем сега на Mary Mind Blast. Няма да имаме друга опция. Вече имаме един Mind Blast дека, това ме притеснява. Един Mind Blast в ръката, това ме притеснява. Holy Farm може би прекалено бавно. Просто да вземем Shadow Visions. Да, вземи Shadow Visions. И може да заслоиш тук тази Creeper. Да, това да го тренем като хората или... Може би да. Направи има 2 демидж по-малко, така ли че имаш Алекс Траза в ръката си? Те, да. Но може би реално следващия ход те да няма значение, ако Fire Tree Witch доктора оцеле и атакува пак. Досадно. Трябва с Star Creeper и играем Crowd Roster. Това е което аз предлагам. Да. Съгласен съм с плея. Или направо с Witch Doctor да намалим таргетите за Mask Hysteria. А ще играем ли? Да. Окей. С Witch Doctor ми харесва повече. Всъщност си прав. Така е по-добре. А пък и така е по-добре срещу Psychic Scream всъщност може и да не е по-добре, понеже искаме Witch Doctor Dex. Без не е лош. В дека, но... То в момента има 10 карти прекат. Коин Зерек. Със тази скорост май ще ни убие просто, както да. Го изигра. Да, по всичко изглежда, че ще умираме. Да, това не беше много готино. Прибиват ни. Със този Mind Blast Priest. Но сме отвле с него. Ако направим 3 победи, ще успеем да си върнем 60% win rate. Ами нека да опитаме. Ако направим трета загуба, мисля, че е време за друг дек. Защо да не играем после? После твой любим от Warrior, но защо да не е от Taunt? Ти какво мислиш за този дек? Ми според мен е окей, макар че в момента Warrior няма добри позиции, аз поне така си мисля. Това срещу Хънтър уж е окей, но имат Deathstalker Rexar, имат Zul'jin. Е много досадно, т.е. имат много стойност в дека си. Ами в момента от Taunt Warrior е втори най-добър дек. Между 5 ранг и първи. Ще го пробваме. Не е между 5 и първи. Най-добрия, втори най-добър дек, за който да е ранг изобщо като цяло за ладър. Може да пробваме някой паладин, ще видим. Първият екзодия паладин.
Имаш ли карти за екзодия по-един? Ами не, но предполагам, че ти имаш. Да. Така че може да играем екзодия по-един от твой профил. Да, да, няма никакъв проблем. Не можем да си намерим опонент, за съжаление. Лошите се страхуват от нас, знаят, че сега започва по-победния ни марш с Mind Blast Priest. Или по-скоро вече ни плюват, защото започваме 0-2 с Mind Blast Priest и никой не иска да играе срещу нас, защото няма да му е интересно. Ще ни отикейне така или иначе. И двете ги загубихме от някакъв отикей. Какво е ранговка? Копуав CMPA3. Паладин, тук пазим всичко без Psychic Scream. Може би, да. А не пазим ли и Psychic Scream? За какво не е? И защото си имаме първия борд, пи да след това е може... Ще не. Окей, добре. Прекрено дефанзивно става. Добре, махни го. Ето може да не е от или Иван. Тогава да няма никакво значение. А той не е от или Иван. Да припомним, че гледате обучителен стрим в рамките на A1 Gaming League. Аз, Момчил Морганът Киряков и Александър Рупърт Морло Костов сме коментаторите на Hearthstone секцията на лигата. Като тази събота ще се проведе трета Hearthstone квалификация, която може да дойдете, да натрупате точки и съответно да се класирате за онлайн плейофите и LAN сезонните финали, където да се борите за част от наградния фонд от 1500 лева за този сезон. Квалификацията, както казах, е в събота, може да се запишете, дори победа на една квалификация може да ви осигури място на плейофа, като ако Hearthstone пък не е вашата игра, а не го споменахме, но гейминг лигата обхваща и други електронни спортове, в които може да си пробвате късмета и уменията, като FIFA, League of Legends, CSGO и Clash Royale. Повече информация може да намерите, ако последвате A1 Gaming Лигата във Facebook, в Twitch, в YouTube и в Instagram, както и в Discord групата, където може да си говорите с админите ни. Какво правим тук? Does break или power shoot? Другата опция е coin. Да, ще я стримаме раунд, Pixel. Какъв точно Hunter играе Тео? Не съм му гледал скоро стрима. Трейдинг дъзбрекър, може би. Знаете какво мислиш? Другото, което си мислех е Cabal Shadow Priest на едното. Но така те пожади има Wildpyro. Sequality. Окей, окей. Трейдинг дъзбрекър ми харесва. Не трябва карт дроа в момента. По-добре е да поправим демидж по фейса. А шилда? Шилд по... 3-3-то, някои спирнените да го играем. Не, пазим се го от Трусилва, харесваме. Тео по принцип е един от играчите, които страшно много уважавам. PGP че е изключително добър. Много е аналитичен, когато играе, когато обяснява. Така че в момента не съм сигурен какъв точно Хънтър играе. Едва ли би било грешка да му пробвате Хънтъра. Shadow Priest с... не всъщност. Със е на едното и хило му притеснява ни. Или просто му Shadow... да играе отново Deathbreaker. И да му оставим Кангора. Това със състоянието на Кангора според мен... Ако ще му оставяме Кангора е по-добре да му направим 7 по физиономията. Мисля. Но ако Кангора му даде спайкрит стит, тогава е проблем. Затова искам да няма този Divine Shield. Окей, направи го с Deathbreaker тогава. Съгласен съм. А другата опция е Shadow Priest на Кангора. Защото все пак е на Алекстраса. А, това не е лошо.
Shadow Priest, на Кангура май е най-добрата опция всъщност, да. Така или иначе не бързаме, ще си изиграем Alex Rust и след това ще започнем да го стреляме. Радвам се, че ти харесва раунд Pixel. Аз скарах един неприятен вирус наскоро, така че не говоря толкова колкото обичайно говоря. По принцип съм доста по-приказлив. Но се старая да обясняваме с Мурлока какво се случва. Тук обмислям аз лично темпо Аколайт с Туайлайт Дрейк. За да можем да койнем Алекстрада следващия ход и да му вкараме 6 девици деку. Окей. Това ми струва най-агресивният плен, което е най-добрия, защото в този матч, по принцип, когато играете с който и да е дек, в който и да е матч, едно от важните неща, за които трябва да се ориентирате, е дали сте агресора или сте човека, който се защитава. В този матч ние сме агресора. И по тази причина трябва да се опитаме да го натиснем максимално, тъй като ултимативната късна игра той я печели с комбото си. Тук нямаме какво да направим срещу това, аля? Без Shadow Priest нямаме. Просто кой е на Алекстраза все пак? Но след тази кой е на Алекстраза, може би той ще може да се хилне доста. Да, и може да изиграе и Dead Knight. Но пък ако... Каква не е алтернативата? Ами от... Shadow Vision са буквално няма какво да намерим, което ми свърши работа. Само Ладър играем към момента. Попула в CMPA. Просто Primordial Drake, ако играем. Но то това какво прави? When in doubt, просто сламваме Алекстраза. Или просто Андуин. Или Андуин. Окей, добре. Изиграй Андуин. Така или иначе няма какво да убиваме с той Андуин. А е добре да изиграем Андуин преди Алекстраза, поради причини. Само с това обаче, дали? Ами защо не с двете? Все пак той идва след тъпва, който да тренира в 3-1 в следващия ход. Окей. Всъщност имаш право. Иначе, между другото, за подрялата по ранковете на тестетата, аз не се ангажирам да давам мое мнение за това колко добро е едно тесте и дали то е най-доброто за определен ранг. Говоря с това какво показват цифрите и процентите. Не си измислям аз, че определен дек е най-добър, примерно от 5-ти до 1-ви ранг и така нататък. Колко ли хил има в дека си? Ами като начало има 5 с weapon-а, има Flash of Light. Един Flash of Light не изигра ли веджето? Изигра един, да, остава му един. Според мен трябва да изиграем Алекстраза. Сега? Тъй като във всеки един момент, който ние изиграем, рискуваме той да изиграе... Но нямаме демидж след Алекстраза. Просто ще го стреляме. Въпросът е, че ако изиграе High Priest Текал или както се казва онзи, който му конвертира хелта в арма, ще не стане много, много тъпо. Да, с този Текал ме убеди. Ами процентите не лъжат в дългосрочен план, но това не означава, че не можеш да направиш изключение и да се представяш много по-добре с дек спрямо факт какво ти казват процентите. Контрол декват си пример за това, че дори контрол декват да показват че с под 50% win rate, ти реално може да изкараш над 60% win rate с тях, с достатъчен брой игри, тъй като разбереш какво точно трябва да правиш с този дек. Той не си хил в фейса, това е интересно. Тъй като дискусията е доста интересна, можем да я разширим малко, защото аз си мисля, че това, което процентите показват, е как един дек се представя
средностатистически в ръцете на всички хора, които го играят. А тук, ако изиграем Psychic Scream, му даваме... Добре, Hero Power на Торос. Да, да. Е, съгласен съм. Проблема с процентите и с сайтове, да кажем, като Vicious Syndicate и Hearthstone Replay, Mad Metastats, които не дават процентите, е, че те не отчитат колко, какви умения имат и играчите, които играят дековете. Така че колко добър е един дек, се определя в крайна сметка и от това колко добре го играеш. Има дека, които имат доста по-висок скил силинг и по тая причина процентите, които са на Zulok-а, не са като процентите, които са на Mind Blast Priest-а, тъй като Mind Blast Priest-а е много по-труден дек за игра от Zulok-а. И затова, когато вземем общите проценти от такива сайтове за Zulok, можем да им се доверим в много по-голяма степен, отколкото когато вземем тези проценти за Mind Blast Priest, тъй като там много по-малък брой играчи умеят да играят дека на това ниво, че тези проценти да ни дадат достоверна информация. Тоест тези проценти влизат и резултатите на играчи, които не могат да играят дека достатъчно добре. Тук не се чувствам много добре. Да, съгласен съм, че тук проблема не се чувствам. Това е 3 Witch Doctor и Shadow Visions с 3 изстрела. Да, да, нека да пробваме така. Да, не е добре ширвала да се скримва, но алтернативата беше три пъти да я застреляме. Да, вземи Holy Water. Мога да го... Не, това не мога този път. Да, Mind Blast ще търсим. Да, намерихме го. Но той проблем е, че пак се намери ширвала. Не е сигурно. Добре, тази може да си я вземем. Не е лош план. Да, ширва ще си намери след като тегли две карти от Линес. Както Копула каза. Минус и Зола, чакай, той в момента не може да си направи комбото, освен ако ние не му оставаме мина на репорта. Ако той е тук не трейд, не всъщност. Ето я ширвалата. Ами всъщност ние в момента откраваме му 5-13 и му убиваме 2-2-то. Ако всеки ход му убиваме 2-2-то, той не може да прави комбото. Да, защото той вече се използвал пандата, нали? Да, и изхъби си золата. И крадем да. Линеската и кой имаме да убием 2-2-то. Да, да, да. Абсолютно съм съгласен. Той как ще ни убие? Нека да се гейм в живот, ние го бием в фатик. И то го бием с засилка в фатик. Но сега е доста хил. Е доста, за сега 16. А, 15, извинявай. Добре, но той така има... И до там той няма повече след какво си върне хорсмейт. Да, той трябва да се надява, че Хорсмен ще му оцелее. Ами, трябва също... да си връща панди и така с 10 пана на ход да си връща Хорсмените. Той не... Тук искаме ли да си вземем Шировала с Холи Уатър? Защо не? Ми? И, той може... Не знам колко мана ще ни струва, но няма да е много скъп в момента. Еми, да, стрелба по Шировала, Холи Уатър. Няма с човек, ако може да го играем. Далече сме. Да, нищо. 4, 5 и 2, 13 му убиват Тонта. Трейдваме в едната панда. Да, окей, така е по-добре. Трейдваме в едната панда с 5-4. Тук играем максимално дефанзивно, но тук натък той трябва да ни убива. Защото ли комбо няма? Да го стори един Power Over Shield. Но трябва да играе Consecration. Той има Consecration. Няма смисъл. Дотегнем карта. Ако ще славяме Shield, може да го словим на 4-3, това по-добре да си пазим Shield за стрелба, според мен. Да, той плюс това няма, не променя нищо. Дали ще е на 3 или ще е на 5.
Не е с малките панди, защото играе два Call to Arms. Добре, това ще ни даде 4-12 общо от към таунто, бе. Добре. Това какво е текал? Не, труси върт. Не. Това мисля, че го печелим. Shadow Visions. Клерик, Hero Power. Да. Буквално няма как да загубим тук. Бях я отписал тази игра тотално. Ето го тиркал. Но то вече няма никакво значение. Добре, той просто умира. Не го убиваме, нали? Убира. Точен ли то? Втрещим фатик за две. А, да, той има фатик. Съвсем изключих. За момент просто бях в Tunnel Vision. Да. Еми. Малко с помощта на опонента, даже много, но успяхме да спечелим първата си победа с Mind Blast Priest. Не очаквах, че ще се случи това. Я сме да спечелим с Mind Blast Priest. Това дек е доста труден за игра. И е доста интересен за игра, освен че е труден. Буквално планета не трябваше да прави абсолютно нищо за 5 хода и 6 да ни победи. Да. Ами май ще продължим с Mind Blast Priest. Да, още две игри. Обаче продължавам да се чуя дали да не сменя на лист с Divine Hymn и Wildfire. Не знам, дори да не е също от Паладин някакси. Да, и на мен ми се струва по-добре, защото имаме кардро. Ако искаш, дай cancel на Q-то. Ами... Ако можеш. Пих, но не мога. Сега okay. Да започна. Добре. Най-поправите листа в момента на Mind Blast Priest не игра на Wildfire. Чак шестия играе Wildfire. Но и първите 5 по Win Rate не го играят. Warrior това не е много хубаво. Не, ако е от Warrior изобщо не е хубаво. Mega Medic за 3-4 то. Не, махаме всичко, търсим си Anduin и Alexstrasza, искаме максимално бързо да ги играем тия неща. То искаме на 8 и на 9 да имаме Anduin и Alexstrasza и да го почнем. Не запалим Omega Medic, защото е 3 на 3-4 и ни е буквално единствения ефтин минен, който има предишни статове. Окей, okay. Добре, запази го за някакъв бит-битър. Съгласих се. Клерик не би бил зле. Това е отвратителна ръка. Добре, това е ужасния матч. С това не се бие от Warrior. Да, пък и ние сме това лист. Не помагал. А пък и ние сме лист без Geist. Даже и да имаме Geist, те повечето от Warrior играят Драконова тема за екстра ремувал. Така че. Не, то Geist не е най-малкият проблем. Ето това ни е най-големият проблем. Да, готова. The Doctor is in. Не, няма да консидваме все пак. Не, няма да консидваме, ще си играем просто. Ами то, ако беше квест... Ние няма Бенедиктус. Това е проблема. Ами да. Атака и се хилваме миниона, бе. Жалък ход, но нямаме по-добър. А листовете на Mind Blast Priest с Бенедиктус не се представят много добре, между другото. Оле-ле.
Обаче има Mindbust Priest с Lich King и Zilliax, който се представя доста добре. Тук играе Dustbreaker очевидно. Забърсва 6-3 неприятния ръж. И ще го вкараме минус 1 от демидж на ход. Сега така като кажа, се звучи много гадно. Но е истината. Само един Dark Creeper може би. Ти играем покрай Brawl. Следващия ход ще играем Roster. Играем покрай Brawl. Пазим 3-2 човечето. Окей, окей. Съгласих се. Започваме с минус 1 демидж на ход. Супер колер. Ай, мисля, че парк играем. Играем ли ростър? Да, да, искаме 7-4 тялото на борда. Ние този има електразо между другото. Този дека, ако го бием с тела. Не го бием с бърста си, понеже той има Hero Power, който ауткласва всички ни бърст. Да, това е Shield Swap просто за 4. Доста досадно. Бием просто Drake. Предполагам. Еми да. Просто че ако играем този Drake следващия ход, той просто... Ако искам да играем в Алекстрана, той просто атакува в Дрейка и ще го убия, ще се самоубия в Алекстраната. Нека да изиграем в Дрейка пък да... Дарк Крипър да го прави горе-долу същото. По-добре да сложим миниан на борда, отколкото не. Здрасти, Венджи. Здравей. Тук обаче мисля, че не играем Алекстрас. Да, и аз съм на това мнение. Но какво играе тогава? Търси нещо с Witch Doctor. Еми да. По-добро от тази. Също стоя Shadow Form, ай окей. Ами... Тъй като нямаме Anduin към момента, това е нещо като Anduin. Да кажем, с това убием минус 2 демидж на ход, не е зле. По-добре от минус 4. Чудото на Hero Power-ите. Когато изиграете карта, която ви променя Hero Power-а, той се и рефрешва обикновено. Като единственото изключение мисля, че е Раза. Защото тя променя цената Hero Power-а, тя не ви променя Hero Power. Така е, да. Тук е това ужасно. Трейл, ли го? Това Алекстраза е ужасна между... Просто го трейваме това, играем Dark Creeper. Dark Creeper по-добре ли от Cabal Shadow Priest? Ами с Cabal Shadow Priest реално какво му крадем от дека? Ми не знам, по-добре да сходим... Имаме опция за Twilight, Acolyte и Cabal Shadow Priest. Някога. Аз съм за да сложим 4 атака миниан сега на борда. С него е 45. Виж, че... Тия 4 демидж скоро няма да... Той ще им премахне ефекта, просто като кликне бутона. Така е, но иначе пък... Лейзата не знам, той е обаче толкова ужасен, че... И Shadow Venus не го играме, го пазим за Anduin. Да. Мисля, че играе Dark Creeper. Окей. Тук ще се... Няма да съгласи с теб. Ще играем лейт гейма. Окей. Ами... Psychic Scream просто. Ами окей. Okay. Psychic Scream и стрелба. Звучи като... Минус 1 демидж. Това е много депресиращо. Като обясняваш как правим минус демидж на този warrior. Омегас. Това ако го бъсна и после го откраднем по някакъв начин. Да принес с Лакей. С Лакей ли? Аколайт, не знам защо ги бъркам. Хм.
Просто Алекстраза. Ми, едва ли ще има по-добър момент. Алекстраза и можеш, не знам дали да не играеш Шилд, за да търсиш Андуина. Добре е с Шилда да стреляме, ама е по-добре да почнем да стреляме по-рано. Ако ме разбираш. Окей. Тази игра не върви по план. You don't see. Не съм сигурен какъв е планът тук. Ужасно. А това го скриваме. Или крадем... Нямаме дракон. Нямаме дракон да го откраднем. А, скриваме ли го? Да, според мен го скриваме. Тук ще загубим бавно и мъчително. Или може просто касейна. Считаш ли, че сме стигнали до момента, в който можем да касейнем, уверени, че ще не, загубим? Не, стали в топ 2 тахме Андуин да играем. И то дори ще му убием миньон. Можеше да стреляш първо. Да, ще има доста голяма разлика. Имаме още Mind Blast-ове в дека, нали? Да, може да си намерим общо 4. Добре. Без Minion ще е много трудно. Ми то, дали Холифар не е по-добре? Защо? Ами ние така не че си губим времето. Да, да. Има логика в това, което кажеш. Едно и също правят. Ей, прецени се. Но това ще ни хилне за 5. Wow. Ами... Може би? Пак Holy Fire. Да, окей. Давай. Бавно има, че ще му вкарваме по 5 демидж на ход. Е, с Hero Power-ите ще са 9, но... Да, аз съм при минус неговия. Окей, беше малко рано така, като не е с минус. Да, просто го правим в този ход. Да. Толкова е отчаиваща тая игра. Ако намерим и дракон да го откраднем това 4-5, да не го хилва, ще е много добре. Но това ще е ход, който няма да стреляме. Или да си вземе едно 3-6. За 6-9 матриарх дек. Да, мисля, че този път ще е нещо такова. С този дек се представяме. Ужасно. Да, това също не беше много впечатляващ ход. Steel Rager. Вау. Впечатлен съм. Кое крадем? Apple Bulba. Да, Apple Bulba, защото имаме нужда да се хилим. Том, защо от Warrior вече имаме нужда да се хилнем. Здрасти, дидо, дидо. Положението не е добре. Сова. Само 43 е. Не е много. Имаш ли желание да я консиднем тази игра? Моля? Имаш ли желание да я консиднем тази игра? Ами, може би имам, да. И аз го имам това желание. Добре да си изхвърлим всичкия демич и... Да се изпаеш, че умир. Ами, как върви, с
с Spyfall Druid направихме 60% win rate, както и с